колко часа на ден прекарваш пред телевизора, а пред компютъра, а зад вулана? Колко време отделяш общо за трите? Каква част от живота ти се проявява през екран? От какво се екранираш? Защо се изолираш и криеш? Гледането на нещо по-вълнуващо ли е от правенето му? Имаш ли достатъчно време да направиш всичко, което желаеш? Имаш ли достатъчно сили за това? Защо? А по колко часа на ден спиш? Как ти се отразява стандартизираното време, което е предназначено само да синхронизира движенията ти с тези на милиони други хора? Колко дълго може да издържиш, без да знаеш колко е часа? Кой или какво регулира минутите и часовете ти? Спестяваш ли време? За какво го пестиш? Можеш ли да оцениш един красив ден, в който птичките пеят и хората заедно се разхождат наоколо? Колко получаваш на час, за да стоиш затворен някъде и да продаваш нещо или пък да архивираш документи? Какво би си взел после, за да компенсираш и поправиш този ден? Как ти се отразява да си в навалица, заобиколен от анонимна тълпа? Чувстваш ли се отчужден, сякаш си заключил своите емоции и чувства към другите човешки същества? Кой приготвя яденето ти? Храниш ли се самостоятелно? Ядеш ли на крак, бързайки за някъде? Какво знаеш за храната, която ядеш, и за начините, по които тя е получена? Доколко се доверяваш на това? От какво се лишаваш, когато ползваш трудоспестяващи устройства? А използвайки спестяващи мисленето устройства, как ти влияят изискванията за производителност, които ценят повече продукта, отколкото процеса по изработването му, и които поставят на преден план бъдещето, а не настоящето? Как ти се отразява това, че настоящия момент става все по-кратък и по-кратък, когато се движиш все по-бързо и по-бързо към бъдещето? Време ли пестиш? За какво го пестиш? Как ти влияе движението по установени пътища? В асансьори, автобуси, подлези, ескалатори, по магистрали и тротуари? Как ти се отразява да бъдеш устроен, прикован и да действаш по предначертана схема, вместо да се скиташ, да странстваш свободно и непринудено? Колко свобода на движение имаш? Свобода да се движиш в пространството, да отидеш толкова далече, колкото желаеш, да поемеш в нови и неизследвани посоки. Как ти се отразява чакането? Чакането на опашка, чакането в задръстване, чакането за автобус, храна, баня, свикването да пренебрегваш спонтанните си пориви и купнежи. Как ти влияе потискането на собствените ти желания? Как ти въздейства сексуалното потискане, отлагането или отказа от удоволствие, заедно с потъпването на всичко в теб, което е спонтанно, всичко, което свидетелства за твоята дива и необуздана природа, за твоята принадлежност към животинското царство? Удоволствието опасно ли е? Може ли опасността да доставя удоволствие? Изпитваш ли нужда да видиш небето? Изпитваш ли нужда да видиш водата, листата, тревата, животните, блещукането, проблясването, движението? За това ли имаш домашен любимец, аквариум и домашни цветя? Или телевизията е твоето блещукане, проблясване и движение? Каква част от живота ти идва при теб през екран? Омайват ли те видеозаписите ти и тези на твоите приятели, така че сякаш си по-истински в образа, отколкото в живота? Ако животът ти бе направен на филм, би ли си заслужавало да го гледаш? Как се чувстваш в ситуации на насилствена пасивност? Как ти влияе непрестанната атака от символични послания? Звукови, визуални, билбордове, печат, радио, телевизия, интернет. Все едно се скиташ из гора от знаци и пътепоказатели. Към какво те подтикват? Имаш ли нужда от уединение, спокойствие и размишление? Да мислиш самостоятелно, а не да реагираш по принуда? Трудно ли е да отвърнеш поглед? Отвръщането на поглед ли е това, което е забранено? Къде ще отидеш, за да намериш спокойствие и тишина? Не никакъв шум, а истинска тишина. Не самота, а мирно уединение и спокойствие.
колко често се спираш, за да си зададеш въпроси като тези. Чувстваш ли се самотен по начин, който дори и думите не биха могли да изразят? Някога чувстваш ли се готов да загубиш контрол?